Здравейте, потребители на Вибоксидем, аз съм Любански 9, днес ще ви покажа как да ни влаги повече в рапса. Така, първо влизате в рапса и така. След това, тук натискате на Movies, знаеш, всеки и натискате тук Change. И така, и значи най-важно. Третата папка, където имате много повече място. Сега съм в C. Някой може да имам в D или в друга, в така папка друга. Където имам повече. Ето само C и D са други няма, така. И например, ако може в D, натиска D, ако може в C, натиска C. Така, ето така. Например, аз в C имам 76 гигабайта и там 8. В 235 мегабайта. Да, много съм теглил, знам. И така, и го натискате. И да ви покажа как да се чува гласът от звукът от играта. Значи натискате пак рапса, Movies. Не е тук уж път. Ето тук The Best Sound път. За да го чувате, натискате тук. Така трябва да ви е. Options, Professions и така. Гледайте. Така, редактор HD път. И да. Това бяха варите неща. Надявам се да съм помогна на всеки, който не може да му се оправи това, да му успеше шибанин лак. И да, аз бях Любански 9. Надявам се да си го оправите и приятен ден и довиждане.